Радваме се, че сте с нас. Моето име е Адриана, аз съм единият домакин на тази среща и Бояна, която е другият. Ние сме Студио Комплект и основателки на инициативите за дизайн Мелба. Може да погледнете повече какво представлява. Те се случват като архив, като срещи на живо и като фестивал на melba.bg. Прегърнахме идеята да осъществиме тези срещи и онлайн през платформата на Zoom, съвсем в крак с тези извънредни времена, защото ни се стори и смятаме, че е важно да сме заедно. Също така винаги сме проповядвали идеята, че дизайнът е средство да се справяме с големите промени и че всъщност може да ни помогне да намерим по-добри решения за тях. И какъв по-подходящ от момента този да го видим в действие. Здравейте и от мене, аз съм Бояна. Искаме да благодарим на Fashion Days, които са наши партньори в това начинание. Те ни подкрепят още от самото начало на Мелба на живо и също с нас се осмелиха да стартираме тези онлайн срещи. Благодарение на тях всеки път предлагаме специален мърч, изготвен от дизайнер, който харесваме. Този път работихме с Даниела Янкова, позната като Shadow Chaser. Изпратихме около 100 зина на всички желаещи, които бяха записали на списък, който пуснахме предварително. Вече знаем, че някои от вас са ги получили и много се бяха зарадвали, че получават поща. Искам още нещо само да благодарим на, освен ние двете с Адриана, които сме Студио Комплект и инициатори на Мелба, искаме да благодарим на хората, с които работиме. Искам да благодаря на NextDC, които са автори на визуалната идентичност на Мелба и ни подкрепят през последните години. Също така на Зорница Миткова, която е нашия пиар, и на Михаил Новаков, който прави всички снимки на Мелба. Вече виждаме, че и Делчо Делчев, нашият лектор, се е включил в разговора. Много сме му благодарни, че се реши на това приключение, лекция онлайн. Преди да му дам думата, много бързо да ви го представя. За тези, които не го познават, Делчо е един от основните движещи сили в Smart Fab Lab. Това е лаборатория за бързо прототипиране. Тя е част от голяма международна мрежа. В общи линии Делчо е свидетел на това как от една рисунка, един дизайн, който го има само като дигитален файл, всичко това се превръща в един работещ продукт. Той участвал в много екипни проекти, наставлявал е хора, които са от стартап общността и тези, които имат идеи с нещо малко да подобрят нашето ежедневие. Той ще ви разкаже повече за тези наистина много интересни проекти. Съвсем наскоро пък Smart Fab Lab участва и в инициатива за 3D принтиране на шлемове, които да се използват в българските болници от медицинския персонал. И в общи линии, освен че ще хвърли повече светлина на целия този процес, ще ни разкаже и малко зад кадър как се случват тези неща. Иначе Делчо също така е и част от вече превърналото се в легендарно сдружение Трансформатори. Млади архитекти, които преди много години стартираха с благородната идея да променят нашата среда с малки жестове, да я превръщат в малко по-добра и малко по-смислена за живеене. Давам думата на Делчо и сме много горди и щастливи, че той днес е с нас. Благодаря на всички. Благодаря, Ади, за представянето. Чуваме ли се?
Да. Да, намираме се. Аз се намирам в едно много интересно място, за което ще ви разкажа сега. То е едно от нещата, за които ще говоря. Презентацията, с която ще започна, ще ви даде така, някаква представа с какво се занимаваме с колегите в работилницата и с какво можем да бъдем полезни на всички дизайнери и съвременни занаечи. Като фонов шум чувате, може би, един или два-три принтера, в които в момента работят на пълна газ. Най-новото и най-страстно нещо, в което се включихме, е подпомагането на много болници в принтирането на ето такива шлемове, за да могат да бъдат по-защитени. Естествено, това е докато индустрията събере сили, за да запълни тази ниша. Но искам да споделя голямото задоволство в това да в такъв момент общността на всички техничари и дизайнери, хора, които имат отношение по този проблем, да заработи за отрицателно време над 150, може би, хора с тези принтери се обединиха, за да печатат около 1000 шлема за около седмица. Нали, ние се включваме също в тази инициатива. Това е нещо уникално, но за да бъде това нещо възможно, всъщност в студията и в къщите навлезнаха нови технологии от известно време. Целият свят има места като нашето, в което човек може да прототипира и да използва дигитални машини. Всеки един makerspace е оборудван с най-различни технологии, които позволяват бързо прототипиране. Не се конкурираме с производството в никакъв случай. По-скоро това ни позволява... Вижда ли се презентацията или да е сложена на фулскрин, извинявайте? Вижда се. Това позволява в много кратко време да се върти ето този цикъл, който е изключително важен за развитието на всякакъв дизайн, всякакви дизайн продукти и решения. Тоест, в момента, в който имаме идея, максимално бързо да я прототипираме, да я тестваме с публиката или с пазара, да направим съответните изводи и да продължим да въртим този цикъл. На майтап казвам да използваме СОПа, т.е. да сме смели да прототипираме, да търсиме пазара и да анализираме. Една смешна абревиатурка. Нашият Makerspace, кръстихме го Smart Fab Lab, защото сме част от едно огромно семейство, около 1500-600 Fab Lab в целия свят. Ето това е една карта с Fab Lab-овете по света. Виждате, когато започвахме, бяха 257. Преди 2 години направихме скриншот на положението 1309, в момента са над 1500-600 в целия свят. Това е обусловено от една изконна наш инстинкт да си майсторим сами нещата, които първата индустриална революция доста, както и втората, доста потиснаха това усещане. Говорейки си за индустриални революции, нали, в момента се намираме в третата и четвъртата. Важното, което трябва да знаем е, че те места отприщват страхотна социална и креативна енергия, което е много благодатно за включването ни в
тези революции, кой както иска и може. Нашето пространство не се различава много от това, което виждате в момента. Това са две снимки на... тези картинки може да ги наблюдавате във всеки един Fab Lab или Makerspace. Т.е. място с машини и място с хора. Нашето пространство се намира в задния двор на ЛАСГ, в бившата топлоцентрала под тази оранжерия, която виждате. Е съставено от няколко зали, в които се случват следните важни неща. В тази, която се намирам в момента, може да ще подигна камерата просто, за да добият хората така по-ясна представа. Има 3D принтери, лазери, станция за електроника и места за работа. В другите зали имаме коворкинг, в който предоставяме само на стартъпи и хора, които имат нужда да майсторят, възможност да работят с дни, с месеци и години. Имаме в момента 2 стартъпа, които се развиват в инкубатора ни. Те ползват активно това място. Имаме дърводелско помещение и в момента изграждаме 4-та зала, в която ще има голяма CNC машина, CNC фреза. Естествено, за да може всеки да ползва това пространство, ние правиме обучения. В момента кризата и нас не сваля неподготвени, защото не бяхме преминали, нямахме подготовка с онлайн обучение. В момента с колегите правим именно това. Няма как вече да събираме големи тумби от хора и да им разказваме на живо за 3D принтирането. Ще го правим онлайн, а тук ще идват само да майсторят. Какво всъщност прави екипа ни? Освен да менажира това място, ние сме едно малко звено, което обожава да измисля всякакви дизайн решения. Ще ви дам няколко основни така бегли примера. Един проект, с който много се гордеем, който има много връзка с организаторите на Мелба, с Ади и Бояна. Това е участието ни в изложбата Takeaway София. Трябваше да предложим сувенир, който да е така интересен и впечатляващ. Имаме една много любима тема. Това е креативното преосмислене на паметниците от времето на соца. Знаем, че този паметник вече го няма, но тогава все още го имаше, когато правихме 3D mapping спектакъл върху него или пък предлагахме някакви конкретни решения за неговото бъдеще. В тази фаза ни свари поканата за участие в Takeaway София. Доста предизвикателна задача, която трябваше да измислиме едновременно и послание, и сувенир, нещо, което да е с добра степен на репликация. Това, което измайсторихме, е всъщност една игра Tangram, чрез която всеки може да си подреди своя паметник. Това е нещо изобразено и изработено с подходящите материали. Призвиква към креативно отношение към темата, нещо, което изключително много липсваше в целия процес, включително и в събарянето на този паметник. Нямахме рядката възможност, поне събарянето да бъде толкова по-впечатляващо от стоицизма на паметника на това място. Друга тема, която много ни харесва, са изложбените инсталации. Тук съвсем накратко сме показали една инсталация, която е от картон и се сгъва. В момента работим по дизайн на велостойки. Модела, който се опитваме да измислим, е такъв, който да пасва в едно парко място, така че да може да бъде поставен навсякъде в града. Освен нас, всъщност ние сме много по-малката част, която измислят и майсторят на това място. Ще споделя няколко проекта. Един от проектите, който най-много се гордеем, е на колегата ни Мартин Ангелов. Не знам дали си спомнете, но
преди Тесла да излезат с Cybertruck-а, Halfbike имаха своето Cyber решение на колело. Всъщност първа експозия, първата успешна кампания, която направиха, беше голяма гордост за дизайн общността, включително и за нас. И това колелце в хиляди бройки го сглобяваха в работилницата. Естествено, след това работата им порасна, за щастие, и те си имат собствена фабрика в момента. Един от дизайнерите, който майстори при нас, обича да пресъздава модели. Това е на свое решение. Това е, това е Георги Червендинев, един негов интересен прототип на електрически мотор с две колела отпред, нещо, което не е срещано. И сега ще ви покажем два от стартъпите, които в момента са активни в работилниците ни. Познавате ли този? Оказва се, че е доста актуален. Тук съм сложил две снимки от неговото начало, когато в зората на стартъпа помагахме с основната посока, в която трябва да тръгне дизайнерското решение. И сега виждаме, че в целия свят буквално прилива от подобни идеи за това как една маска може да бъде естетическа, да бъде красива и да решава проблеми. Един задочен въпрос към аудиторията. Според вас прозрачната част на коя група решава проблем? Ще ми е интересно, ако може публиката да или някой от вас да отговори на това предизвикателство. Възможно е тези маски, които в момента всички ги носим и по задължение, да са доста по-естетски. Наблюдаваме в момента голям кич в дизайна на маските. Не говоря за тези, които са обикновени технически, би ги нарекал, медицинските или другите, които са за прах, а за тези, които имат претенцията да изглеждат красиво. Всички шити маски би следвало да имат доста добавена стойност. Това е друг проект, който е много интересен, който се развил в лаба. Сабри е французин, който живее от дълги години в България и негова мечта е да създаде решение, което да помага на човек да си контролира стойката. Затова екипа му създава тениска с вградени сензори, които да сигнализират на телефона ви, когато не сте изправен. Мисля, че особено след един месец в къщи и на бюрата, по масите и по футюрите, всички имаме нужда от подобно решение. За съжаление, те решиха първо да тестват продукта си в по-технологични и промишлени среди. Примерно в завод, който има в хората трябва да дигат тежки неща или в пространство за съхранение. Последно, в тази презентация искам да ви покажа една важна част от голямата картина. Това, че в София или в 160 други места има такъв maker space, не ни решава основния проблем, а това е как човек да бъде креативен и технологично запознат още от самото начало, още от учебната скамейка. Затова е една от инициативите ни, които създаваме и подпомагаме, е създаването на подобни пространства, подобни работилници в училищата. Именно там трябва да ни е фокуса все повече и повече. Това са кадри от може би най-добре оборудвания и организиран училище Makerspace. Това е в американски колеж. Имахме рядката възможност с достатъчно бюджет да реализираме пространство с машини, с мебели, които са изключително подходящи за целта.
И в момента основната индикация, която ни кара да се чувстваме щастливи, е, че учениците в американския колеж чакат с нетърпение голямото междучасие, не за да отидат в лавката, а за да отидат в мейкърспейса и да си бърбоят и да майсторят някакви техници неща, които нямат нищо общо с учебната програма, разбира се, но това е още по-добре. Ето това е едно от събитията, които направихме, в които се включихме вече като творчески екип в американския колеж. Беше последното издание на Том. Том е Мейкатон, нещо като олимпиада за мейкъри, в което всички за 4 дни трябва да построят решение на даден проблем. Проблема, който ние имахме, Иван, виждате го на снимката с инвалидната количка, е актьор. И той се сблъсква ежедневно с един огромен проблем, а това е, че сцените ни, сцените в театрите са изключително недостъпни за инвалиди. Тоест няма нито една сцена, която на която да може инвалид да се качи без да го дигнат двама яки мъже. И затова нашето решение е един мобилен елеватор, който да може да се сгъва и Иван да си го слага в буса, когато пътува на турне, така че да не зависи от това дали е достъпна или не сцената, тъй като няма как във всички града, всички театри с лека ръка да решим този проблем. Първото ми благодаря към вас, тъй като това е финала на презентацията. Искам да ви поощря да майсторите. Независимо, сега моментът е изключително подходящ, защото повечето от нас имат с една идея повече време. Могат да майсторят вкъщи, могат да майсторят на улицата, в мейкърспейсове като този. И това може само да ви дава допълнителна опора и вяра в собствените ви възможности. Изключително важно, особено за хора, които прекарват много време пред компютрите си, независимо дали превеждат текст, дали рисуват картинки, чертаят или кодят. Много ти благодарим, Делчо, за интересната презентация. Веднага получихме и отговор на въпроса ти защо маската има прозрачна част на устата. Получихме отговор от Мариан, че това е за в помощ на глухонемите, за да могат да продължат да комуникират. Благодаря на Мариан за отзивчивостта. Всъщност, когато започваха проекта, не мислиха за глухонемите. Интересна истината, но наистина търсихме да решим един от основните проблеми. Това е проблема на комуникацията. Всъщност маската ни затваря една от най-важните части на лицето. Нали, очите и устата са елементите, с които най-много общуваме. Излъчваме най-много информация помежду си. Един от първите прототипи на тази маска беше именно с прозрачна част. Впоследствие временно се отказаха от това решение, защото технологично е изключително трудно да се работи с плат и с прозрачна част. Затова в момента AirLeaf, както се нарича стартъпа, произвежда своята маска, която е, аз се наричам като телик, че това звучи малко селско, но телика всъщност е много по-подходящ като нещо, което си сложи на устата от всяко друго пластмасово решение, което бихме виждали като киборги. Но наскоро видях, че двама дизайнери са започнали да изследват именно такава маска, която с прозрачната си част да подпомага хора, които разчитат на устата да комуникират. Именно това са глухонемите.
Да, някакси доста по-приветливо изглежда, като се използва такава маска, защото иначе, честно казано, в града е доста стряскаща картинката на забулени хора, които, нали, това предизвиква и много вицове, които се появиха в пространството по темата, но наистина с прозрачната част прави доста по-отворено и по-приятно за околните и сигурно за самия човек, който я носи. Аз искрено последните ми думи бих искал да отправя предизвикателство към всички хора, които душата си носят дизайна или майсторението. Могат да са адски полезни в момента на всички около тях, на болниците, на хората, които по една или друга причина са в затруднено положение. Бих се радвал все повече колеги да се включат в тази еуфория, да сме адекватни към настоящите проблеми. Това може да се става по много и различни начини. Мога да дам един прост пример. Представете си болница. Там трябва хигиената да е на изключително високо ниво. Трябва да се дезинфектира непрекъснато. Шанса човекът, който е натоварен с тази роля, да пропусне дадено място, е много голям. Т.е. би могло да има както някаква VR апликация, която да му помага всеки път, преминавайки по един коридор, да чисти определени места, така и може с визуална комуникация, т.е. чрез графичен дизайн, да му бъде подсказано кои места са много важни и ключови за хигиенизиране. Естествено, маските в момента са изключително голяма възможност да експериментираме с дизайн и честно казвам, направо се изненадвам как това не се прави и не виждам достатъчно така творчески заряд в българските дизайнери в тази посока. А Делчо, има ли възможност някой, ако има идея, обаче не знае как да я реализира, да се свържи с вас? В какъв режим на работа сте вие в момента? Да. Сега само секунда да превключа на браузъра. И само още един въпрос допълнение към този. Доколко трябва да си технически запознат с възможностите на 3D принтирането, за да може вие да откликнете на тази заявка? Тоест, трябва ли с нещо да се запознаят предварително хората, които искат да се свържат с вас? Какво би ги посъветвал? Значи, Има различни хора, които ни атакуват в добрия смисъл на думата, изхождайки от различни ситуации. Едни са любопитни и искат просто да научат нови неща, да преживеят нещо интересно и ново. Други са хора, които просто имат идея, но не знаят въобще с какъв инструмент и как да я направят. Има трети, които просто търсят технологичното решение. Трябва им много определена технология. Много трудно е да унифицираме целева група, за която FabLab е полезно място. Но той може да бъде полезен точно по следните начини. Ние може да го обучим и той да продължи да се развива сам. В екипа ни има достатъчно асистенти, които могат да му съдействат, ако той има необходимост да бъде подкрепен, т.е. да заедно с асистент да майстори. И вече най-напредналата форма е, когато човек знае какво и как да работи. Имаме доста изгодни месечни абонаменти, които дават голяма свобода на хората да идват тук и да му изпият 24-7 в месец. Предполагам, виждате в момента сайта на Smart Fab Lab. Има най-разнообразно оборудване. Може да видите част от проектите, които са минали през инкубатора. Изключително много насърчаваме хората да мислят така да устойчиво, т.е. да търси. Не е задължително една идея да се реализира като стартъп. Може да бъдещето да е като
продукт или като социално предприемачество. Има много различни пътища, в които една идея може да се осъществи. Има резервационна система, нещо, което е много важно за място като нашето, в което всеки си прави профил и си запазва оборудване, така че да няма конфликт и да може спокойно да работи с машините. И естествено, ние сме винаги тук, за да помагаме. Тоест, на въпроса на Нади не е необходимо човек да има каквито и да е предварителни умения. Достатъчно да има желание за учене, защото самите ние непрекъснато се учим, добавяме нови полета на знание. Всяка нова машина в работилница ни трябва да учим нови неща, защото технологиите, които разполагаме, са толкова различни и много. И другото, което е важно, е да има някаква идея, да има устрем, какво да ме изтори. Това може да е както някакъв стол или легло за домашния уют, може да е стартъп, може да е някакъв. Имаме хора, които майсторят красиви неща и ги продават в Etsy. Това в момента е изключително подходящ начин човек да си изкара пари, правейки дизайнерски неща в малки серии. Да. Мисля, че може да продължим още дълго с идеите на Делча, но предполагам, че... защото имам голямо желание да запаля дизайнерите по майсторението, затова... Да, и това е единственото, което в момента се оказва устойчиво, така че ние натърчаваме всички да се свържат с Smart Fab Lab, които имат идеи и искат да се научат да работят с новата технология или искат нещо друго да обсъдят с екипа на Smart Fab Lab. Много ти благодарим, Делчо, за днешната среща и за информацията, която ни даде. Поздравления за производството на шлемовете, които в момента са много важни за болниците. И ще се радваме, ако някой в момента никой не писа с въпрос, но ако някой има въпрос, може в последствие да ни пише. Имате нашите контакти на нашия уебсайт. Много ви благодарим. Продължаваме утре в 12 часа с Капка Кънева и след което в четвъртък в 17 часа с Яна Танковска. Благодарим ви. Приятен обяд на всички. Приятен на всички. Чао! Чао от нас! Нашия втори лектор е Капка Кънева. Тя се занимава с дизайн на книга, с илюстрация, също така е преподавател в академията, но може би през последните години най-силно впечатление прави нейната работа с хартия. Тя прави триизмерни пластики с хартия, които са много забележителни и това се превърна според мен в нейна запазена марка. Така че много се радваме, че тя е сред нас. Идеята да я поканим нея като лектор беше, че искаме тя да е част от нашия онлайн архив, в който събираме вече над 50 български дизайнери, така че се радваме, че тя ще бъде и там представена. И също така ми впечатли нейната работа по изданието Аз съм българка, за което тя събра 40 български художнички, които да илюстрират, да направят портрети на велики българки от миналото. Много се радваме, че тя ще ни разкаже малко повече за този си проект и за себе си. Заповядай, Капка. Здравейте! Благодаря много на Ади и Бояна за вниманието и за хубавите думи. Сега за първи път презентирам по този начин и се надявам да ни се получи добре. Отворена съм за въпроси. Не се притеснявайте да ме прекъснете, ако има нещо, което така смятате, че има нужда да се коментира. Сега ще ви споделя своя екран и презентацията си. Само. Надявам се, че се вижда. Виждате ли презентацията? Да, всичко наред ли? Да, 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 вижда се. Значи, това е
книгата, за която сме съм така е срещата да обсъдим и да разкажа. Един проект, който за първи път в моя живот обединява усилията на толкова много хора. На този етап съм работила сама с, да кажем, редакторски екип, понеже основно с дизайн на книги се занимавам. Но това е първия проект, в който се изявявам и като селекционер, и не само като дизайнер, ами като куратор на цялата инициатива. Тук на този слайд съм се постарала да изреда важните хора за това издание. Изданието е реализирано от издателство Сиела. Автор на текста и подбора на представените личности на Петя Александрова, която е писателка и историк, и която всъщност е събирала така независимо, ние не се познавахме, когато цялата инициатива започна. Тя е събирала информация за тези личности през годините. Художничките, освен мен, включили се в изданието, са 39, точно, т.е. ние сме общо 40 жени. И това са примери за моята работа допреди това издание. Както вече Бояна каза, работя в областта на книжния и графичния дизайн, но най-много така последните години предмет на мой интерес е пластичните възможности на хартията, и аз използвам този материал, за да реализирам своите илюстрации и корици. По този начин съм участвала и в изданието «Аз съм българка», само че едната моя работа е една 40-та от свършения труд за тази книга. Това, което виждате в момента, са кадри от представянето на изданието в клуб Мисия 23. А това са кадри от последвалата изложба, в която ние показахме самите произведения на художничките извън техния книжен контекст. Това е изданието, което се превърна в наше вдъхновение. През 2017 година, на българския пазар се появи това издание «История за лека нощ за момичета бунтарки», в което две авторки, те не са българки, нямат нищо общо с нашата страна, разказват историята на 100 световни личности от женски пол, променили историята и така отношението към жената на световно ниво през годините, и дядо Коледа донесе тази книга на моята дъщеря. И последва, тя беше много впечатлена от изданието. Там също 40 художнички илюстрират с портрети тези 40 кратки представяния. И моето дете ме попита: мамо, супер, защо няма нито една българка в тази книга? И аз, като отговорен родител, приех този въпрос някакси лично. Стана ми чогаво действително, защо пък няма нито една представителка на българка в този подбор. И започнах да разговарям с издатели, на които имам доверие и с които си партнираме в работата си, с така надеждата да можем да създадем заедно подобен проект. Оказва се, че изобщо не е лесно. Българският пазар, както вие знаете, е по-особен, по-стеснен. И общо взето, за да бъде едно такова издание достъпно, много е сложно, през това си е и 100 хонорара на 100 художника и качествен печат, за да бъде това един хубав албум. Общо взето, беше неатрактивно за повечето издатели. Риска им се струваше много голям.
И за това аз реших, посъветвах се с мои приятели художници, които показаха интерес да се включат. Решихме да дариме безвъзмездно своя труд и да създадем тази книга про боно, което бих казала, че не е много често в един такъв случай. Бяхме впоследствие критикувани за това, но ние го направихме, защото преценихме, че това е начина този продукт да бъде достъпен и да може наистина да бъде в всяка къща. Междувременно, докато разсъждавахме за тия неща, аз научих, че авторката Петя Александрова вече се е свързала с издателство Сиела и тази книга вече се работи. И всъщност това е първия случай в моята практика, когато аз не съм потърсена от издател или автор, а сама съм предложила своето участие в даден проект, който вече е стартирал. И сега, понеже текстовете на Петя Александрова бяха по-дълги, отколкото в това издание, аз не можех да използвам същата схема на представяне и създадох модулна мрежа, условно казано триколонна, в която основният текст се разделя в два разтвора. Започва с едно представяне с името на представената жена и нейното занимание, това заради което тя е включена в книгата. И тъй като в моя случай участието на художничките, аз имах желание то да бъде в по-голяма степен така уважено, реших във всеки втори разтвор на гърба на произведението да бъде представена самата художничка с кратък текст и с кратък цитат, в който тя споделя какво е според нея важното, защо тя е решила да участва в тази книга и ако има някакво послание към съвременните деца. Така, това беше едно от нещата, които аз много държах да уточнявам на всеки етап от работата, че това не е книга за момиченца. Това е книга изобщо за нашите деца, защото ако имаш желание да живееш в едно интелигентно и зряло общество, в който двата пола са така обект на едно и също уважение и приемане, ти трябва да възпитаваш не само момичетата, които да имат достоинство и така да изискват това отношение към себе си, а и момчетата. И също и от други майки съм чувала, че в никакъв случай за момчетата не е безинтересно да научат тези истории. Така че това не е женска книга или феминистка книга в този смисъл. Аз смятам, че е книга за едно по-зряло и по-интелигентно общество. И сега, след това нещо, ще ви покажа цялата галерия от портрети, която се събра, докато разказвам за самия процес, който за мен всъщност беше много положителен като цяло, защото художниците, някои от които са с огромна практика, като например Текла Алексиева, която предполагам, че всички познавате като автор на Кориците на библиотека Галактика и не само. Един илюстратор с над 30 годишна практика. Наравно с нея в тази книга участваха и хора, които току-що са се дипломирали и те първа започват своя път в полето на илюстрацията. И за мен и това беше някакво предизвикателство. Всички да бъдат равностойно представени спрямо своето участие. Анастасия Тошева е представена от Теодора Дончева Теч, която е илюстратор. Така голямата част от художничките, включили се в проекта, са илюстраторки. Но за мен беше много важно да подбера
Ето това беше интересно, защото аз познавам всичките тия художнички. Някои, които не ги познавах, се запознах специално, за да ги покана да участват в изданието. Предизвикателство беше да видя дали ще успея да преценя правилно кой персонаж може да бъде почувстван като близък от всяка от художничките. Това включително и избора, който направих за себе си. Аз имах моменти, в които така възнамерявах да го направя този избор на принципа на томболата. Да бъде един вид, това ти се е паднало и за това илюстрираш, ако си се съгласил да участваш. Но в последствие си дадох сметка, че така и така ми предстои да бъда много критикувана и така да ме бъда гледано под лупа всичко, което е направено, и прецених, че ще си позволя риска да възложа отделните персонажи на отделните художници. Това е произведението на Анжела Минкова, която често в своята работа ползва тази техника ебро рисуване върху вода. Анна Пипева, търговката, е представена от Гергана Дзингарова. Това е един от, може би, най-харесваните от публиката портрети. Интересното в случая е, че Гергана Дзингарова не разполагаше с фотография. Често има такива примери, при които художниците са разполагали с оскъдни материали или изобщо с никакви и са били принудени да си ги въобразят как биха изглеждали хората от тази епоха. А в други случаи пък е имало много... Ето, Елица Димитрова, която е много скоро дипломирала се млада илюстраторка и дизайнерка. Тя представя Ванга, този персонаж се превърна в известен смисъл, в повод за критики на изданието. Имаше коментари с какво точно е допринесла тази личност и защо тя участва в изданието. Сега, както казах, не съм правила аз подбора на самите личности, само на художниците, но всъщност една от причините за избора на авторката е била личност, която е широко известна и по някакъв начин може да се приеме, че представя България по някакъв начин и не правила нещо положително. Василка Константинова е представена от Тоня Горанова. Тоня Горанова е също безкрайно известен, популярен и обичан художник. Интересното за мен беше и толкова различната техника, която художничките използват. Русица Ралева прави близко до комиксовата естетика. Разказва историята на едно дете, което е защитило това, че всъщност тя е, казва, аз съм българка и по тази причина самото издание било заглавено така. Това го разбрахме по-към края, как ще се казва книгата. Имаше други работни заглавия. Така решиха от издателството, че това е заглавие, което е по-привлекателно и може да заинтересува. Ето това е един интересен случай. Вела Благоева, аз бях поканила в началото художничката Нина Ковачева да я представи. Сега нямам в момента възможност да покажа нейното произведение, но това беше единственото произведение, което по някакъв начин се превърна в обект на цензура и не беше прието от издателя, защото имаше излъчване, което според издателите не е подходящо за детска публика. Но то пък участваше в изложбата, защото според мен имаше много качества. Аз опитах да се боря да остане включено в изданието, но понеже не беше прието моето предложение, възложих за втория портрет на художничката Калина Христова.
Венета Ботева е представена от Калина Мухова. Тя е млада, но вече утвърдена илюстраторка, която се изявява основно в Италия и в България. Милена Вълнарова, също много известен художник в областта на книжния дизайн и така типографски експеримент. Предполагам, че вие като хора с интерес към дизайна познавате нейната работа добре. Мария Налбантова, която всъщност реализира в последствие един концептуален проект от този портрет на Донка Ошлинова, революционерката. Евдокия Филба, представена от Антония Ангелова, друг спорен образ в тази книга. Екатерина Каравелова, представена от Свобода Цекова, с нейния най-известен така портрет. Царица Елеонора от Елена Панайотова, която работи основно в областта на живописта. Това беше моята работа и всъщност второто голямо предизвикателство в тази книга за мене беше голямото затруднение да представя Елисавета Багряна по начин, по който да ме удовлетворява. Така имах до този момент усещането, че с лекота хващам прилика. Елисавета Багряна е известна персона. Много нейни снимки могат да бъдат намерени онлайн. И всъщност аз останах разочарована от себе си, от това, че не ми се отдаде толкова лесно постигането на прилика. Един от много интересните според мен портрети на Светлана Мирчева, представя Елисавета Карамихайлова, пространствена инсталация от стъкла, които изображението се напластява и наслоява. Всъщност то си е кинетична пластика, това, което тя е направила. Прекрасна галерия от портрети на Елисавета Кларк, създаде Моника Попова. Всъщност само 9 от тях влязоха в книгата. Портретите са общо 12. Затова, когато казваме, нали, имаме 40 личности, а портретувани от 40 художнички, обаче портретите всъщност са повече от 40. Вяра Бояджиева, също млад, но много обещаващ автор, който в Англия в момента работи, която работи. Тя наскоро стана лауреат на една престижна награда за млади илюстратори. Ина Христова, нейното интерпретация на портрета на Ива Ваня. Всъщност интересното е, че това са личности, за които ние художничките научихме в процеса си на работа. Някои от тях са наистина много популярни и добре известни, обаче други, поне аз, а и други от художничките, чухме за тях за първи път в процеса на работа. Това е Йорданка Филаретова, представена от Александра Димитрова. Един друг от портретите, които аз лично голямо удовлетворение изпитах от реализацията на художничката Женя Адамова. Тя направи в материал керамичен портрет на писателката, детска писателка и поетеса Калина Малина. Друго произведение, което може да се каже, че ми пълни душата, е Лея Иванова, представена от Виктория Георгиева, благодарение на която този портрет всъщност краси една малка стена на вълнолома край Варна. И за мен е страхотно доказателство, че така проектите на дизайна са навсякъде около нас. И по някакъв начин дизайнът променя и нашата цялостна визуална среда и създава различни очаквания и различни начини ние да изживяваме своя живот. Леда Милева е представена от Русица Ячкова, също художник, който работи в областта на книгата. Невена Ангелова,
която е и художник, и илюстратор, и преподавател също в художествената академия. Другия супер спорен портрет с автор Силвия Богоева на Людмила Живкова. Портрета в никакъв случай не е спорен, а спорно е участието на персонажа. Така много хора бяха възмутени защо изобщо е портретуван на Людмила Живкова и как е може такъв избор да се направи. За мен е до някъде интересно да се подсъждава по този въпрос, защото всъщност и в книгата Образец има личности, които могат да бъдат така определени като спорни, но след като те са част от човешката история, в случая част от историята на нашата страна, и са допринесли по някакъв начин за нашата култура или национално самосъзнание и отношението ни към света, значи смятам, че те по-скоро имат място, отколкото да нямат. Ние не можем да променим своята история. Нормално е да я приемем и да живеем с нея и да научим нещо от нея. Прекрасният портрет на Мара Белчева от Нила Янева Табакова. Хаджи Маринка Асенова от Петя Димитрова. Един друг проект, който аз много харесвам. По време на изложбата тъкмо се коментираше така заплахата кино Войкова, което е дарено на нашето общество от Мария Войкова с единственото условие да бъде използвано винаги като кино. Тъкмо се коментираше. Художник е Михайла Караджова, която работи в други социално ангажирани проекти и заедно с често заедно със своята сестра Борислава Караджова. Мария Сутич, представена от сценографката Ива Гикова, много интересна работа за мене. И Пелагия Видийска, Анна Бояджиева, която е професор в художествената академия и работи в областта на текстила, създаде с класическата техника за бродиране този портрет върху пластове тюл. И Радосвета Бояджиева от Миглена Папазова, тя е диригент. Райна Княгиня, представена от Бистра Мъсева. Роза Попова на Катина Пева. Сирма Войвода от Ема Вакарелова. Станислава Караева, нова балканска, която е учителка и телеграфистка. От Дима Дамянова. Предполагам, че вече трябва да наближава финала на моята презентация. Да, капка. За да има и време и за въпроси, имаме още 20 минути, така че ако искаш, кажи някакви последни думи, след което може да видим дали има въпроси от публиката или някой, ако иска да се включи на живо, сме отворени за това. Разбира се, добре. Значи много неща се казаха, ето. Отворила съм в момента на работата на Люба Халева, една от художничките, която активно работи дизайн на корици, илюстрации. И ги много ми хареса е кратък цитат. Тя каза, че това, което би искала да кажа на съвременните деца е, че и леви, и десни крак са важни, за да е лек и радостен нашия път, което ми направи силно впечатление. Ася Колева с Баба Тонка. Също много интересна работа. Самата Ася каза, че не е знаела много за Баба Тонка, освен нали, това, което имала в учебниците и че със своята работа е искала да я направи по-близка на нашата естетика и на съвременните хора. Работата на Албена Лимони, Цветана Табакова, представена от Адриана Герасимова и последната работа на Маргарита Тончева, която представя Яна Язова. Аз съм на линия за въпроси, ако някой нещо иска да имам и първи въпрос. Много ти благодариме първо капка за изчерпателната лекция. Беше много интересно да те слушаме и аз съм много впечатлена от проекта, самия проект на как е протекал. Както ти каза, процесът тук е много важен и направо завидях леко.
О, благодаря. Аз имах късмета да начинаеш. Художниците бяха абсолютно сърдечни и готови да се включат, което беше супер. Не съм много големи изменения с тях. Имаме въпрос от Алекс. Той иска да... Алекс, не знам дали е момиче или момче, извинявам се. Въпрос е, може ли да ни покажете цензурирания портрет на Вела Благоева? Да. Извинявам се, значи, какво да направя? Да спра споделянето на екрана временно, за да го изробя. Добре. Сега ще го потърся. И ще обясня точно защо беше цензуриран. Момент само. И другия въпрос от Алекс е, обмисляте ли втора част на книгата? Да, ще разкажа. Сега момент само. Така, и Алекс също споделя, че много я харесала книгата и че е много интересна и благодари за презентацията. Също така имаме и от Хриси поздравления, прекрасен проект и чудесна идея. Много се радвам, благодаря много. Значи ето сега успях да намеря супер работата. Сега ще си споделя пак екрана. Така, ето това е произведението на Нина Ковачева. И вижда ли се добре? Да, вижда се. Да, сега, коментарът не беше за голотата на майката или за голотата на детето, а за тези детски главички в сакси. Нина Ковачева абсолютно може да защити избора си, защото става въпрос за това, че Вела Благоева е представена в книгата с това, че е един от родителите да имаме детски градини. През онези години се е смятало за изцяло неподходящо майката да поверява своето дете на друг, освен нали, самата тя да си го гледа. И са се притеснявали, че ако ставят майките децата си в детска градина, за да могат да се образоват или да правят нещо, има опасност да им дойдат някакви такива смущаващи вятърничеви мисли, като се здобият с твърде много време. И, но пък философията на детските градини е така от един психолог, наречен Филип Фьобел, който е говорил точно за това. Деца в сакси, деца отглеждани, деца цветя. И всъщност това е причината тя да направи тази визия, която се оказа според един от редакторите в издателство Сиела, абсолютно неприемлив и неподходящ. И нямаше как, аз не можах нещо конкретно да се преборя до края. Да, сегашният портрет е много примерен, който е в книгата. Много образцов. Но много ти благодарим пък за тази история. Различен е, различен е. Да. Аз не бих казала, че единият портрет е по-добър или по-лош. Просто аз харесвам много тази работа и държах тя да участва в изложбата. Да, благодарим, че ни я показа и че можахме да я видиме. В момента имаме 45 участника в срещата. Мисля, че стигнаха до 47 по време на твоята лекция, така че максимално много хора. Изгубили сме двама. Други въпроси има ли? Някой иска ли нещо? Да? Секунда, проверявам. Има ли нещо, което не отговорих аз? За втората част на книгата, дали предвиждаш? А, втората част на книгата. Ами, значи, не зная, има по принцип сигурно желание, някои даже коментираха, че няма нищо лошо да има и за
важните български мъже, такава книга. Сега честно ви признавам, че аз едва ли втори път ще намеря сили и енергия на такава тежка организаторска работа да поема. Но пък за мен е важно да се говори за тези неща и нямам нищо против и друг човек да се захване с подобен проект и да го направи и по-добре от нас и с... Нали, на базата на нашия опит, положителен и отрицателен, това, за което сме били критикувани или напротив. Според мен нишата е огромна и нашите деца имат нужда от такива издания. За съжаление, след малко ще свърши Zoom срещата, но имаме последен въпрос. Дали редактор, който е цензурирал картината, е мъж или жена? Редакторът, който е цензурирал, е мъж. Той е така уважаван. Мисля, няма нужда повече. Благодарим много за срещата. За съжаление, трябва да прекъснеме, тъй като свършваме. И аз ви благодаря. Очакваме ви утре всички в 5 часа. Благодаря много, Капка. Успех! Всичко най-хубаво! Чао! Чао на всички! Чао! И днес продължаваме с Яна Танковска. Тя е сред най-добре разпознатите имена в съвременната ни дизайн сцена и се свързва най-вече с правенето на бижута и с аксесуари за дома. Много сме щастливи, че Яна се съгласи да говори за опита си с това да стартира формат като пространство и като галерия, също така и като сбор от автори. Цялата комуникация и изобщо работата през последните няколко години с тях е свързана с също много интересни истории, за които малцина знаят, защото това, което виждаме, е красивото, е хубавите предмети, които произвеждат, но всъщност да се поддържа такъв колектив е изключително трудно. Отново благодарим, че сте с нас и давам думата на Яна. Здравейте! Извинявайте на всички, много се извинявам, но това са новите технологии. Ние вече само да кажа, вече те представихме, разказахме за Мелба, така че ще трябва направо да стартираш с твоята презентация. Добре, ето сега. Аз първо искам да ви благодаря на вас, че ме поканихте да участвам в тази в това приключение, защото особено сега си е направо приключение. И това е много полезно всъщност за мен, защото иначе нямаше да мога... Не съм се връщала отдавна в тези спомени и цялата подготовка ме накара да си припомня много неща. Сега ако успея и да шерна... Чернала си, сега само трябва да отвориш презентацията. Ето, сега започваме. Формат всъщност съществува от 2014 година. Така като се върнем във времето назад, всъщност това са доста години. За хора, които се събрахме без въобще да се... Беше голяма... Много сме били смели явно тогава, защото хората обикновено нещо, когато са близки, когато разчитат на това, че знаят своите качества силни и слаби. А ние просто с идеята, че на всеки... му трябва нещо. На един му трябваше ателие, на друг му трябваше публика, на трети или дори ако щеш. Но като ние не се познавахме като хора. Знаехме си работите, знаехме кой какво прави, бяхме ходили с някои от като група на някои изложения и събирания, но всъщност за групата имаше и такива, които въобще не се познаваха един с друг в началото. И ето това сме ние. Това са първоначалните
организатори на формат. Мариана Рибарова, Ангелина, мога да ви ги представя. Аз много се чудих в началото на слайда ли да ви ги представя или в края, но в последния момент реших това да е в началото, за да те представя за кои хора става въпрос. И това е сега, почвам с както бяхме подредени на снимката, така започва презентацията. Няма нищо лично, всичко е случайно. Това е Мариана Рибарова Папиета. Не я познавате с кожените и бижута. Тя работи предимно за КНАП и в формат може да видите нейните неща. Предимно ръчно работи, много добре изпипва нещата, много са екстравагантни, бих казала. Ангелина Цветкова, тя работи изцяло с метали, благородни и камъни. После ще видите, че всъщност ние сме абсолютно различни като работи и това беше целта реално. Един ден се срещнахме с Ангелина, случайно на Шишман, и там тя ми каза: абе, ти знаеш, отивам да гледам един много хубав апартамент, искаш ли да дойдеш с мен? Аз нямам ателие в момента. И всъщност това, тая първа среща на улицата беше повода да станем 6 човека. Харесахме апартамента. Започнахме ние двете да предлагаме кой се включи в тази шестица. Всъщност, в началото не бяхме от човека, искаме да бъдем. Но, пак казвам, събрахме се по това кой работи прави и целта ни беше всъщност да всеки да прави различни неща, да не са еднакви, въпреки че да нямат еднакво звучене, да не са една стилистика, въпреки че много от нас работим с керамика, повечето. И сега ще видите. Силвия Чанева, например, ето тя работи с керамика. Тези пръстени, които виждате, са галванизирани. Тя в последните години доста се разви. Много съдовата керамика и стана много така изведена. Красен, който е абсолютно за мен гений. Много доста неговите неща са най-дизайнерски, ако говорим тук за тези вафлените фуники са много известни. Той работи много с цветове. Евгения Цанкова, тя е завършила метал, но работи с много различни материали. Тя всъщност от нас е така обхваща най-много и експериментира най-много с материалите. Тук естествено не съм показала всичко. Всеки от и това съм аз. Аз работя предимно с порцелан. И така, това общо взето е апартамента, който тогава с Ангелина харесахме и започнахме да събираме хора около нас, като имаше една приемна, една стая, която е шоурум и две ателиета. В едното работеше тя, в другото аз. Имахме уговорка всичките тези хора да се събираме и да се срещаме веднъж в седмицата. Най-вече да обменяме идеи. Да си говорим и да споделяме разни неща, дори от живота, защото аз лично много дълго време бях работих сама вкъщи, нямах ателие и много ми липсваше социалния контакт. Другото, което на всичките ни липсваше, е обратната връзка с публиката. Всеки, който работи в сферата на изкуството, но не се продава сам, знае, че
тая връзка е много важна, а тя много често се губи някъде между търговеца и... Това се получаваше. Събирахме се веднъж всички, веднъж не, но успявахме да направим някакво... уютно място, в което има дух. Въпреки че естествено битовизмите съществуват навсякъде и винаги. И както можете да си представите, не е лесно 6 човека да се разбират винаги. Ние като работещи в това място бяхме с Ангелина, бяхме взели повечето и постепенно всеки от нас разбра на другия коя му е силната страна, коя е за какво може да разчитам един на друг с най-пълна сила. Общо взето нещата вървяха някакси. Ето тук, това между другото, това са първите дни, в които се нанесохме и поръчахме си тези щендери. Тук сме почти всички. Всъщност Ангелина може би снима, щом я няма снимката. Мястото си го поддържахме абсолютно сами. Редяхме си, пререждахме си, после ви покажа изложби, които сме правили. Това беше ателието на Ангелина. Това е съвсем в началото. Естествено, после не изглеждаше точно така, както с ателие не е толкова подредено. Това е моето, което абсолютно също е съвсем в началото. Изглежда доста стерилно и чисто за керамично ателие. Дойде въпроса как ще се кажем какво ще ни е логото и ето стигнахме. Тук съм ви показала няколко варианта на разработка. Евгения Цанкова се грижеше за графичната работа на нашата група. Тя така най-добре владее. Не бъдете много критични, защото аз не съм критичен, не съм графичен. Идеята беше всеки да има както сме заедно, така и всеки да има свой собствен етикет на кутията към продукта и този, който на който е работата в кутията, всъщност цвета на името става различен. В крайна сметка, ето още тук едни варианти и това от дясно на екрана са двата последни варианта, които използвахме тогава. Сега новото пространство използва долното черно лого. Първата изложба, която направихме, беше на Василена Божинова. Тя тъкмо се беше върнала от Антверпен. Тя е студентка на професор Делчев. Тя никой не познаваше, никой не я познаваше нея, но на нас много ни харесаха нейните работи. Сега ви ги показвам. Аранжирали сме ги с... Имахме един проблем, който беше доста съществен. Хазяйте не ни пипаме нищо, нито да забиваме пирони, нито абсолютно нищо. Ние трябваше да се оправяме с подръчни средства, но мисля, че добре се получаваше.
Тази изложба беше на базата на щупени порцеланови играчки, които тя ходеше по пазарите и събираше и ги трансформираше в предмети и тук долу ето този октопод също от малки саксийки. Та изложба беше Блик колекцията, която направихме ние с Евгения, аз и Евгения. Това беше една всъщност от основните причини, заради които като се събрахме, решихме, че това е една в годината всеки от нас с всеки ще прави по една колаборация, за да има някакво някакъв порив за нови неща. И така, много лесно. Аз така доста на шега я подхванахме. И в нея е проблясък. И след това решихме да използваме този ярко-оранжев цвят, който в началото, специално за изложбата, сложихме на всички брошки. Иначе в момента имаме разработени и други с абсолютно различни цветове. Това са от изложбата. Не са много качествени, но пък мисля, че показват атмосферата цяло. Ето тази конструкция на масата, която ние вече имахме, както с подръчни материали, които в момента си съществуват при нас, без да нанасяме поражение на апартамента. Ето тук още малко снимки. И към края на годината направихме тази нова, която нарекохме играчки, защото тази наша нашите занимания са много ни се искаше да си личи, че ние се забавляваме с тях, затова те са играчки. Да са като наше хоби, спасение и удоволствие. И интериора го превърнахме в един истински дом, в който има абсолютно всичко, което може да имате и вие вкъщи. Имаше много хора. Той съвпадна някакси с нашия рожден ден, една година формат. Имахме и торта. Ето тези сребърни... Съжалявам, тук снимката не можах да намеря на Ангелина друга снимка на тези неща. Това са поставки за лъжици от сребро. Не знам дали ги виждате вдясно. Това е втората колаборация, която се роди между Мариана и Красен. Бижуто, което е за глава, инспирирано от челник и порцеланови... Той работи... Неговата работа е порцелан. Така станаха. Това горе в дясно е гривна, другото е колие. Мисля, че много добре станаха. Касички на Емилия, на Силвия Чаева. Това са брошки на Евгения с магнити, месинг, силикон и закрепването е чрез магнит. И това са моите, които абсолютно си приличат на играчки. Нямах за цел да имат никаква функция. Исках да си бъдат просто като едни весели обекти. Ето това сме ние. Малко след това обаче, със съжаление, се оказа, че трябва да напуснем пространството. Причините бяха доста. Например, ще ви спомена няколко. Естествено, много от тях бяха битови.
неразбирателство с хазяите, дигахме малко шум, съседите също не бяха много доволни. Аз лично имах нужда от пещ, нямаше там къде да я сложа и въобще общо съгласие да напуснем това място. Известно време бяхме без реално пространство, само в интернет пространството се развивахме, но ходихме на различни изложения. Това е Joy Barcelona, ние с Евгения тази колекция пратихме в Франция на една изложба, Outdoor Romania, много известно изложение за бижута, Munich Jewelry Week, където ходихме с Бояна и Адриана и беше много приятно. Благодарение на тях се случиха разни неща. Това е в Карлсруе. И така. Това също е продължаваме да си бъдем на българската сцена, разбира се, в Склада, в Сохо и други събития, които ние си избираме много къде, кои събития да посещаваме. Това е Кожа и порцелан между мен и Мариана. Ние сега продължаваме да си работим. Това е една фотосесия, която това е в магазин ни направиха. Беше много приятно да работим с тях. Антония Йорданова е стилист, фотограф. И тази колекция, която е пак с Евгения я направихме по покана на Антония от КНАП. Антония и Криси за тяхната африканска колекция. Тук използвахме стандартните за нас материали. За мен гума и порцелан, за Евгения текстила, но включихме и малки керамични маниста, дърво и месинг. И все още, между другото, имаме поръчки от тази серия. И така, известно време бяхме без никакво пространство. Аз лично много преместих се на друго място. Но много ми се искаше винаги ми се искало всъщност да излезем на улицата, защото този апартамент, който ние имахме, той не можеше да доведе на много голям брой посетители. Нямаше как да достигнем до хората, които минават по улицата. Аз лично винаги съм искала да съм на улицата с ателието си и с магазина си. Като в една нормална европейска столица, където хората идват, виждат какво правиш, получаваш обратна връзка, те разбират повече за процеса, тогава го оценяват повече. И в крайна сметка това се случи. След тази изложба Яна, но понеже имаш още малко време, предлагам да преминеш директно към новото място, което всички познаваме, за да има и след това за въпроси. Да, много забързо. Като цяло, ето това е новото ни място. Направихме изложбата преформатиране, за да може просто наистина ние от затворена група се превръщаме все повече в една много отворена група, в която приема дори и други съмишленици и хора при себе си. Това са кадри от сегашното ни пространство. Всъщност най-лесно е да дойдете и да ни видите на място. Намира се в квартал на улица Веслес 21. Изглежда доста
по-комерциално, в смисъл като магазин, не е галерия, която е от затворен тип, както в апартамента, в който трябваше да позвониш, за да влезеш. Продължаваме да работим и всеки самостоятелно и заедно експериментира с някакви неща. Въпреки че сега, честно казано, поради тази този стоп, който направихме всички, не знам как ще ни се отрази. Надявам се да не е фатално. И надявам се да ви е било интересно. Сигурно има, сигурно пропуснах нещо, което... искате да разберете, но да, може, ако искате да ми задавате въпроси вече. Яна, докато чакаме другите да се включат с въпроси, сега по време на карантината мястото, предполагам, не е отворено. Как продължавате всички да работите? Имате ли някакви проекти, които в момента движите заедно? Ами, не, аз мисля, че в момента всеки някакси се е прибрал и никой не работи, освен Красен, който чух и той потвърди, че прави нови неща. Не знам, обаче не съм ги виждала. Но в крайна сметка аз мисля, че след Великден аз лично ще отворя пространството и ще... дейност там. Естествено, с... аз не казах, че всъщност отзад така че аз всъщност мога и да си работя, но ще го отворя и за клиенти. А пък времето ще покаже. Между другото, аз искам да кажа, че в крайна сметка наистина има така мисъл и добри хора в това време, защото нашия хазяин ни се обади, той лично, и каза, че не иска наем за тези два месеца, което за мен беше голяма изненада. И знам, че това им се е случило. Имам магазини в съседство. Имам магазини в съседство и галерии, които не са получили такива жестове. Така че... може би защото който... той много се радва, че ние сме там. Което е много различно от предното място. И си мисля, че неговото отношение за това е така. Е такова. А мислила ли си в по-дългосрочен план, т.е. ако се удължи тази ситуация и както се предвижда да се удължи със сигурност и до другата година, как смяташ да продължиш с работата си, с дизайна и изобщо с другите хора, с които работите? Ами, естествено трябва да ще се отворят повече варианти за... Извинявай, Яна, прекъсна. Може ли да повториш какво каза? Казвам, че онлайн пространството ще бъде нашето място за излагане и за продажба, разбира се. Ако продължи... Всъщност, дори да не продължи, ние работим по един... Просто в този момент точно и него леко го замразихме. Но аз приемам обаждания, приемам месенджер на страницата, всякакви запитвания и мога винаги да реагирам. Няма никакъв... Това, че не, физически не работим, не означава, че ще спрем. Да, слушах наскоро един разговор с Лиде Ви Еделкорт, в който тя точно казва, че всъщност хората, които работят с ръцете си, ще са печелившите след това извънредно положение, защото те нямат нужда от сътрудници, ами те могат всичко да изработят сами, което е във вашия случай в общи линии така. Да, особено ние тук в България сме си всичко. И дизайнери, и изпълнители, и така е по принцип. Въпросът е публиката,
каква необходимост ще има от нас. Единственото всъщност, в което ме притеснява мен лично е това. Не ме притеснява, че аз няма да мога да ходя. Как ще работя, а това дали освен аз, някой друг ще има потребност от моите неща. Защото все пак обратно на... Това е нашата награда, когато имаш... Искам само да ти прочета от един от нашите зрители, който казва: всичко е много красиво, нямам въпрос, искам само да ви поздравя, усмивка. И красотата ще спаси света, така че се надяваме, че хората винаги ще имат нужда от красиви предмети, бижута и всичко това, което вие правите. За съжаление, трябва да прекъсваме, тъй като остава по-малко от една минута до края. Много ти благодарим, Яна. Благодарим. И аз ви благодаря. Заповядайте, като свърши тази ситуация при нас. Да, с удоволствие. Предлагаме кафе, чай и усмивки. Чао! Чао! Чао!